Айде, даваме официално старт. Ето, приятели, ето, наредена работа. Баче, Васко, 7 кВт генераторче. Да тук гледайте за какво става въпрос. Дъра-бъра. 10 литра бензин сложихме. Почти на 80% е пълно. И така, приятели, като спре тока тук в Новаково, като завали сняг, баче Васко вика да им пуска музика. Изкарвам голямата колона и да се почва, баче. Волтметър, всичко. Оригинал електроника, баче. Чок гюзел. Шукар. Айде да видим как се тръгва работата. Спряхме електричеството. Я да видим сега какво ще стане. Яса, бе! Айде! Почна се! Нема да има ток ли, а? Нема да има ток, викате? Нема да има, верно ли? Тънгърлака. Сега включим и тук и кабелчето. Сълкюзел обаче, айде! Айде, шукарицат на работа. Let's go, brothers. Let's go. Можело, значи, бе. Стана работата. Его най-бойлера нагрява вече. От генератора вече. Чок гюзел. И топла водичка ще имаме. Нема да разчитаме на енергото. Тока от централното табло и това нещо трябва да изгасне автоматично. След колко време ще изгасне? Айде, толкова му беше. Автоматично се изгасна. Айде. Густо майна. Бойлерчето на горния етаж нагрява от генераторчето. Така, последна проба, приятели. Спряхме тока. Слушайте се. Можело, значи. И вече имаме ток от генератора. Yes, мамо. Чок супер, баче. Всичко е готово, всичко е точно. И ето на.
Сега трябва да се изключи. Так.